Здравейте, аз съм Мишо, а това е новия епизод на шоуто новините тази седмица, което не е точно шоу, а видео за интересните неща от новините. Все още съм леко хремав и се надявам гъгненето да не е свръхдразнещо. И започваме с новината, че Бойко Борисов се извини публично. Не, шегувам се. Бойко Борисов отказа да се извини. Ако не сте разбрали и се чуете за какво има Бойко да се извинява, в събота той беше на посещение в Добрич, където заяви: ако продължавате да ме дразните, ще подпишем на инат, което е по повод договора за добиване на шистов газ в България. По повод коментара си Борисов заяви: как да кажа, ако съм се разбрал с вас нещо и след 3 дни вие пак дойдете да ми задавате същия въпрос. О, Бойко! В такива моменти ми се искат политиците да са като потребителска електроника. Да има опцията try before you buy и после след покупката, ако не работи, да можеш да го върнеш в магазина. Също така би било хубаво Бойко да си има съветник, който да му написва на листче какво точно да говори. Както е всъщност при всички останали политици в цивилизования свят. Продължаваме на политическа тема. Президента Георги Първанов казва, че в страната назрява революция или нещо такова. Поред Първанов все повече се налага аналогията с 2001 година, когато нещата са се променили изведнъж и неочаквано за мнозина, както би могло да се случи и сега. Заради това, че все повече хора оценявали положението си като тежко в сравнение с предишни години, се създава обстановка близка до определението за революционна ситуация, когато управляващите не можели, а управляваните не искали да бъдат управлявани по-старому. Според Първанов настава промяна, а как и дали тя ще се случи на изборите, той не се наема да каже. Втори ми се, че това е интересно, понеже до сега не съм видял някой друг или изобщо, който и да е от другите политици да казва нещо от сорта или дори нещо близко до това, че положението е много лошо и каквито и мнения да имат хората за Първанов относно миналото му и способностите му и така нататък. Все пак той е наоколо от доста време и може би все пак знае какво говори и има нещо в предвид, така че това негово мнение ми се стори доста интересно. И продължаваме с новина от любимата ни Америка, където американец съди веригата Starbucks за $3 милиона, защото 5-годишната му дъщеря открила скрита камера в тоалетната на заведението. Което между другото не е първия подобен случай за веригата. През месец май полицията арестува мъж, заподозрян, че е снимал най-малко 40 жени с скрита камера пак в тоалетната на Starbucks, само че в Калифорния. Друг пък бе задържан, защото бе поставил камера в тоалетната на същата верига, само че в Флорида. Защо това изобщо е важно? Просто защото харесвам компанията и въпреки че продават надценено нискокачествено кафе, разредено с много мляко и захар, все пак ми е малко жал за ударите, на които е подложен бранда им. И да, така че дами, имайте едно на ум, когато ползвате заведението в Starbucks. И една положителна новина, която не е точно новина, тъй като е нещо, което се знае от известно време, но все пак е интересно като статистика. Скоростта на интернет у нас е трета в света. Пред нас се нареждат единствено Южна Корея и Румъния, а САЩ се нареждат на 26-то място в света. Изследването е базирано на 27 милиона тегления от 20 милиона компютъра в 224 държави и е проведено в периода от януари до юни 2011. Така че това може би е единственото нещо, в което бием всички развити държави. И докато сме на вълна интернет, изследване показва, че за 4 от 5 човека интернет е толкова важен, колкото едва ли не въздуха и водата. Като естествено става въпрос за студенти и млади служители, които са анкетирани по поръчка на компанията Cisco. За тях световната мрежа е също толкова важна, колкото основните човешки ресурси, като въздух, храна, вода и дом. 2 от всеки 5 студенти в света твърдят, че за тях интернет е по-важен, отколкото излизането с приятели, запознанствата или слушането на музика. Само 1 от 25 студенти и служители смятат, че вестникът е най-добрият инструмент за достъп до информация. Според проучването, мобилното устройство, било то смартфон, таблет или лаптоп, е най-важната технология в живота. Тези резултати повдигат въпроса дали има необходимост от офиси, тъй като повечето хора, свързани с интернет, могат да работят от всякъде. И моят отговор е: за много хора отговора на този въпрос би бил не, няма нужда от офиси, но за много работни длъжности живата комуникация си е за предпочитане все още. И завършваме с нещо есенно и по-точно есенната депресия. Както знаете, през този сезон се повишава броя на депресиите, намаляването на деня, по-малкото слънчева светлина усилват усещането за тъга и тежест. Но
както знаем, има няколко много лесни и сравнително евтини начини за борба с тази депресия. Първо, движение. Правете упражнения и неща от сорта. Не се застоявайте излишно много. Второ, витамини, но не от тези гадни разтворими неща, които има в аптеките. Все още има достатъчно пресни плодове и зеленчуци, които при редовна употреба водят до здрав организъм, който ще доведе до по-ниско ниво на хормоните, които предизвикват депресия и ще се чувствате по-добре и няма да сте депресирани и да. Трето, хубава музика. Хубавата музика, комбинирана с предишните две неща, които изборих, също е добър начин за справяне с есенната депресия. Така че, ето, да не съм чул някой да се оплаква, че му е тъжно и депресирано, защото ще го шляпна. Но това беше всичко, което ми беше интересно от новините за днес. Аз съм Мишо и ще се видим в петък.